Декларация с искане да се сезират държавните институции относно буферния паркинг край Дунав мост 2 прие Общински съвет Видин. Предложението внесе съветникът Калин Виденов по време на редовното заседание на местния парламент. Той обясни, че целта на декларацията е тя да достигне до отговорните институции, които да проверят законността на паркинга, свързана с организацията на движението. Припомняме, че миналата седмица заради новото съоръжение, което заработи на метри от граничния пункт при Дунав мост 2, стотици шофьори се оплакаха, че времето за преминаване се е удвоило. От Вътрешното министерство обявиха, че е започнала проверка дали служители на МВР Видин са съдействали за реорганизацията на движението, както и дали знаците, показващи отбивката за буферния паркинг, са законни. С която декларация ние да настояваме държавата да вземе отношение и да каже кой е дал разрешение за този паркинг да бъдат отклонявани тировете вътре в него задължително. Нито от пътна полиция, няма институция, до която сме се обърнали и те да са казали, че имат отношение към въпросния буферен паркинг и към въпросния светофар. И наистина това е притеснително, защото държавните институции мълчат.